Присъедини се към екипа на Trimo Real Estate. Искаш динамика и развитие? С нас имаш възможност за неограничени доходи. Време е да превърнеш амбициите си в реалност. Станете част от новият ни бранд, като брокер, отдел продажби, нови проекти. Какво правим в Trimo Real Estate? Срещи с клиенти и партньори, презентации на услугите и проектите на компанията, преговори и сключване на сделки. Какво ще получиш? Фирмено обучение, кариерно развитие, постоянна подкрепа, трудов договор. Високи доходи на база месечни бонуси при изпълнение на таргетите си. Не се колебай! Стартирай своята кариера сега!